We are back с another leg day. Днеска сме кръченца. Кръченца. И отново почваме с екстензи. Отново същата машина поради факта, че флекс машината, реално тая машина, която е до другата, до таз, е счупена. И не е, че е счупена. Всъщност да, счупена. Да, започваме с загряване на квадрицепсите, след което минаваме загрявка на задни бедра и минаваме към тежко клек движение, което ще видим какво ще бъде. Може би хакскот. Обичам хакскот. Така че ще видим. Окей. Да. Фидбек. Днеска пак. Не се чувствам по-добре от към... Уморен съм. Нямаха да не съм уморен на тази храна. Просто съм ядосан. Вътрешно ядосан. Който ме познава, съм много спокоен човек. И никога не мога ми видя ядосан навън. Но когато имам ярост, аз се изкарам по друг начин в залата, чрез тежко трениране. Така изразявам аз моя гняв. А не на хората или на някой друг. Окей. Някакво загряващи. И след това правим две тежки работни. Да са леки. Но това е положението. Няма да правя много тежко тук. Смисъл, защото целя повече повторения. Просто защото ще имам тежко на следващите упражнения. Тук целта е да вкарам кръв. Окей. Превъртях стака. Още малко. Та, както казах, аз, когато съм изнервен, моя гняв изцяло влиза в залата с тежест. Не влиза на хората, не влиза на външни хора, които нямат нищо общо със спорта ми и с моята умора. Никой не е виновен за това нещо. Тара. Що хора оправдават, използват субстанции като тремблон и оправдават тремблона, че ги прави изнервени към близките им. Накрая не знам, може да си изнервен. Може да кажеш неща, и аз съм го правил, да кажеш неща, които не мислиш и прочие. Обаче гледам да го валидя. Да го владея. И то не е защото тремблона, макар или нещо друго. Просто си уморен, насъбрал се умора. Не беше най-добрата нощ. Наспах, отново се събуждах. Легнах сравнително рано, събудих се посред нощта. Работих малко, легнах пак. Събудих се пак, легнах пак. Не мога и всяка вечер ден, когато съм. Но, да. Чувствах се в основен момент тази сутрин, така че поне това. Ако не е друго. Окей. Добре. Нека да работим. Окей.
О, окей. Уха. О, станах около 25, предполагам. Не мога слава повече килограми. По принцип имаме джимпин. За добавяне на още тежест, ама го няма в момента, не го виждам. Така че ще направим просто 3 серии до максимален отказ с максималните килограми, които се чувстват. Та при положение, че не мога слава повече килограми, ще правя по-кратки почивки. И сега ще направя рест пауза. Това е най-малко, което мога да направя. Окей. О, окей. Окей, пак. Окей. Пари. Ленки. Използвам само на тежки базови, като клек. Тук няма да използвам, но на клек ще използвам заради стабилност. Просто дават още малко стабилност в коляната става. Не искам. Плюс това дават една идея. Малко пуш. Силов. Що не се възползвам на това нещо? Аз харесвам, дигам тежко. Някой беше написал, че го литвам на 6-те плейта на рола горе на машината. Не, не е го лифтинг. Усещам да ми работи upper back, усещам да ми работят upper lats, усещам да ми работи трапец. Не е го лифтинг. Просто вдигам тежко. Иначе аз съм его лифтвал. Но важното е да усещам движението. Така съм направил голям прогрес през годините. И така продължавам да правя голям прогрес. Когато нещо работи, не го променяйте. Окей, още една серия. И ще направя дроп. Малък дроп. О, и рез пауза ще направя. Като ще ги убивам, да ги убивам как трябва. 20 секунди. Добре, това беше. Найс. Найс. Минаваме към следващото. Добре. Седна с глава за задно бедро. Едно, може би едно от любимите упражнения за задни бедра. Thank you.
Добре. Закривам добре. Та горе-долу последователността с краката ми е така. Закривам с едно упражнение предно бедро. Загрявам се на упражнение задно бедро и после минавам към тежък клек. След това продължавам с още едно упражнение за предно, може би две. What's up, bro? It's okay. How are you? I'm good. Good, bro. Killing the legs. The lines are coming now. It's gonna come, bro. It's gonna come. Да. Прасец не тренирам. Но може и днеска просто така малко да направя 2-3 серийки. Нищо няма да ми стане. Окей. Добре, следващата сера ще работим вече. Слагам абсолютно всичко. В момента крачки не следя. Правя само кардио. Но знам си активността и гледам може би около 6-8 хиляди хващам. Просто съм в голям дефицит. Дефицитът ми е доста голям, така че. Да. Чуя тежа. 8,5 станаха. Ще направя баков серия. Малко повече повторения и разпауза. И днеска мога съм малко по-мълчалив. Просто искам се фокусирам да направя хубава тренировка за крака. Аз затова казвам, че YouTube видеото се е малко труд, защото искам да мога да направя качествена тренировка на първо място. Окей, ставаха 10. 10 е респоза правя. Mm.
Окей. Това е. Идем да клякаме. Та може би това ще бъде първата работна серия. Поради факта, че не искам да ходя чак толкова тежко. И залът се напълни малко с хора, трудно да се снима. Понеже имат с празник скоро и в момента тренират преди празника. Защото мисля, че края на седмица се напускат и всеки ще бяга някъде. Но да, това е положението. 4 диска на страна на хак. Сега ще видя как се усещат. Ако се усещат много леки, ще сложа повече, ама ще има. Окей. 13-ка. Да, няма слон повече. Днес ще бъде по-леко. На клека. Да. Залата наистина са пренапълни с хора. Пренапълни са толкова пълна, може би не съм я виждал никога, как съм тренирал тук. Но има празник, пак казвам. Затова снимам работни серии. Няма да имам много говорене на това видео. Това е работна серия на лек преса. 8 диска на страна. Правим фокус квадрицепс. Като затова нещо държим краката по-надолу. Добре, работим. Преди малко направих с 6 диска. 6 диска им бяха леки. Сега ще видим 8 как са. И 8 ще са леки. Та. Минавам към този вид клек, който исках да ви го покажа. Машината се нарича True Squat. И само няма да правя тежко. Ще направя две леки серии с повече бройки. Но само искам да видите работното движение какво е. И как са, кака в права линия. Това нещо просто разбива квадрицепса, разбива го.
Буквално в момента имам 45 кг сложен на уреда, плюс уреда е тежи джакет, всъщност уреда. Бих казал, че около 30 кг. 20 поне. Но само вижда какво движение става въпрос. Квадрицепс просто е унищожен тук. Окей. Да, отвратително движение, но много добре работещо. Дори не ви трябва тежко. Трябва ви бавни, концентрирани повторения и квадрицепси могат да умрат тука.